Здравей, България! България избира своите нови депутати. Предизборните дебати в ефира на Нова. Да припомня, Нова е най-предпочитаният източник на информация в страната. За 74% от българите това е мястото, от което се информират. И още нещо, Нова е частната медия с най-високо доверие сред българските граждани, според годишния доклад на Института за изследване на журналистиката Reuters към университета в Оксфорд. Благодарим ви за това доверие. Започваме днешния дебат с съобщението, че ГЕРБ отсъстват, не пожелаха компанията на Борислав Сандов, който е водач на листата на Демократична България в Смолен и е втори в листата на Демократична България в 25-ти район в София. Господин Искрен Веселинов е водач на листата на ВМРО в 25-ти район в София и водач на листа в Русе. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добре заварили. Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. А в началото една минутка за всеки от вас с отговор обобщен на въпроса, защо да гласуваме за вас, а не за опонента ви, например. Господин Сандов. Демократична България, която се явява с номер 11 на тези избори, е последователна коалиция с ясни принципи и с най-добрата програма на тези избори. Всеки, който желае и аз лично насърчавам. Само секунда, часовника да пуснем, за да не се объркаме с времето. Слушам ви. Да. Насърчавате. Насърчавам хората да прочитат програмите на политическите формации, които участват в тези избори, защото програмите са онези, които определят кой къде се позиционира и кой какво предлага да направи. Демократична България с номер 11 в тези избори работи за радикална модернизация, за успешно излизане от кризата, което да така защити най-уязвимите и да създаде възможности за бързо, ускоряващо и догонващо развитие, както и други казват. Но те само го казват. За съжаление, те са в управлението в сянка от дълго време и не го постигат. Но също така за истинска демократизация, за възстановяване на правовия ред и върховенството на закона, както и за реално разделение на властите. Нещо, което отсъства и което създава една огромна ниша за корупция, която, за съжаление, изяжда големият потенциал на България, а България може много повече. Господин Веселинов, защо да гласуваме за ВМРО, а не за опонента ви? Не само за опонента ни, за нашите всички опоненти, които са на политическата сцена и които доста си приличат. Всъщност ВМРО е единствения вариант в парламента и в управлението да има патриотична алтернатива, да има един коректив на това управление, тъй като знаем, че ГЕРБ и Демократична България са членове на ЕНП, БСП на ПЕС, ДПС на либералите. Всички те представляват европейския консенсус, в който се включват и зелените. Нали, това също не е вярно. И тези идеологически императиви, които, за съжаление, влияят не винаги позитивно на България, трябва да имат свой коректив. Ние сме хората, които спряхме Истанбулската конвенция, ние спряхме антисемейната стратегия за детето, СЕТА и ред други неща. Не сме били в това управление, за да се облагодетелстваме от него, а за да бъдем коректив. Бяхме този коректив. Такъв коректив има нужда и за напред, за да продължат да растат доходите, защото ние сме формацията, която сложи доходите в центъра на политиките, за да има семейни и традиционни ценности да бъдат защитени и да гарантираме националните интереси, не само в случая с Македония. Добре, сега по едни 40 секунди входящи по темата, за която ще може и да спорите и да разменете реплики и дуплики, а именно основното, пандемията, в която промени живота ни. От днес по-строги ограничения, молове, ресторанти, училища, детски градини, фитнеси, кина, театри, музеи са затворени за 10 дни, поне за 10 дни. А вашите 40 секунди, какво предлагате като решение, каква е оценката ви за управлението на кризата? 40 секунди и после 7 минути в свободна дискусия. Заповядайте. Сега аз се надявах, че господин Веселинов е едно от свежите лица на ВМРО. Уви, господин Веселинов, проверявайте фактите. Изрекохте три лъжи в своето встъпление. Първо, Демократична България е ставена от три различни партии. В Европейския парламент вие сте част от вижте ЕНП, моля ви се. После. Така, кризата се управлява хаотично. ГЕРБ и ВМРО, като част от управляващата коалиция, които сега се опитват да се изкарат като алтернатива. Вие сте част от статуквото, господин Веселинов. ВМРО, вашата формация, вашата коалиция патриотична, макар и разбита сега на няколко части, създадохте хаоса, създадохте всичките тази непредвидимост в тази криза, създадохте проблема с липсата на ваксини, поръчени много под квотата, създадохте редица други проблеми. Вашите 40 секунди. България се справя еднакво с всички останали западноевропейски държави.
и далеч по-зле, отколкото изтока, където хората са дисциплинирани, носят своята отговорност и съответно можаха да овладеят пандемията на време. ВМРО беше първата организация, която излезе с цялостен прочит за това как трябва да се справи с кризата почти преди една година. За съжаление, трябваше много време на нашите коалиционни партньори да стигнат до мерките за защита на кредитираните лица, до защитата на бизнеса, до подкрепата на малкия човек. Това, което на нас ни липсва, е онзи орган, който да обединява усилията на всички формации в парламента и извън парламента и който направи кризата, борбата с кризата общо дело. И това е нещо, което, за съжаление, не се случи. 7 минути е свободна дискусия, ако в момента държите властта, как ще управлявате кризата, какво решение предлагате? Заповядайте. Аз само в началото искам да кажа, чувате ли сега, те, коалиционните им партньори не са овладяли кризата. Сякаш те не са част от това управление. Ма вие имахте двама вице-премиери като патриотична коалиция. Вие имахте министерства поверени, имахте заместник министри, включително в земеделството министерство, Министерството на здравеопазването, ваш заместник министър от ВМРО. Как така сега другите не вземи мерки? Не, нямаме заместник министър от ВМРО, не лъжете. Много ви моля, значи това е демагогия, което правите. Освен че изрекохте няколко лъжи в встъпителното си слово, вие почвате да демагогствате как другите са ви виновни. И как напълно повтаряте патологичните лъжи на премиера, как България била излезнала от кризата първа, как сме се сравнявали с западноевропейските държави. Извинявайте, момента, в който трябва да сравняваме, не е по отношение на заразеност. Изчаквам да мине вашата превъзводилност и да ви отговоря. За съжаление, България претърпя огромни щети. България е в изключително лошо здравословно състояние. И една такава пандемия съсипва страната. В момента е важно много да се направят мерки, които да поне хората, които са в най-уязвимите групи. От една страна, всички, които искат да бъдат ваксинирани, да могат да имат достъп до тези ваксини, защо не се поръчаха достатъчно ваксини, които са в квотата ми? В момента Борисов се опитва, вашия коалиционен партньор, да излезе като някакъв спасител, който предоговорил европейските ваксини. Да, аз вероятно монолога е така основна характеристика на Демократична България. Те обичат да слушат само себе си. Правят го добре, между другото. Аз искам да кажа, че в рамките на това управление ние постигнахме не малко за справяне с кризата. Първо успяхме да овладеем кризата на длъжниците, направихме този мораториум, който спаси. За кои длъжници? Практика... За пандемията говорим? Говорим за пандемията, да. Още с закон за извънредното положение, нашето беше предложението за тези мораториуми. Той влезе в закон. Успяхме да приемем пакет от мерки за подкрепа на туризма. Това беше наше предложение. Ние го предложихме на ГЕРБ го приеха. Успяхме да приемем мярката за подкрепа на родителите, които се стоят вкъщи. Да, медицински, пак е наш. Искам и двамата. Но медицински има ли нещо или като мерки нощ, което допълнително трябва да се вземе, или сте против ограниченията? Аз смятам, че нощ трябва да бъдат малко по-гъвкави. Аз съм за това да има дисциплина и за това да има мерки. Всъщност в една такава криза, когато някой сочи управлението и казва не, тези са некадърници и прочее, той и не се съобразява с мерките. Мерките одобрявате ли затварянето за 10 поне дни? Максимум, нека бъдат максимум тези дни. Нека да се даде възможност на бизнеса да се вземе след пандемията. Нека да се обърнем към личната отговорност и към уязвимите групи. Вие сте за затварянето в момента, което е вие. За затварянето ли сте или затварянето, имате някакви други идеи? Затварянето беше поредният неадекватен акт, защото още в момента, в който отвориха заведенията, се виждаше от седмици наред. Значи преди 7 седмици можеше да се предвиди какво ще случи сега. Затварянето в момента е адекватна мярка ли е за или сте или против? Затварянето в момента е адекватна мярка, но то не трябваше да се случва по този всъщност, начин. Вие сте били против отварянето, кажете си го направо. Трябваше да се отвори на малко по-късен етап. А сега това се прави умишлено, включително заради изборите. Това е странно за дясна формация, защото аз не виждам какво здравеопазване премо ще има, ако не работи в бизнеса. Аз ви слушах, уж монолог. Аз ви слушах във вашето участие. Въпреки, че вашия монолог изяде 2/3 от времето, държа да обележа, няма време за дискусия. Това, което Демократична България предлага в тази много трудна ситуация, и наистина ние трябва да се фокусираме върху важните въпроси. Какво предлагате? Първо, всички хора, които трябваше да бъдат обещетени още от първата вълна, не са обещетени. Медицински, ще говорим за това, за мерките. Медицински нещо различно от това, което в момента Мутафчийски, Кунчев, Костадин Ангелов предлагат и реализират. Вие имате ли различно предложение от това, което имаме, е разбира се. Какво е? Имаме, разбира се. Първо, на първо място трябва да има ясна комуникация с обществото, а не назидателен тон от джипката или от брифингите всяка сутрин, в които днес има едно, утре има друго. Трябва да има предвидимост. Да, трябва това да има... е така. От мерките също има какво да се направи. В момента се затварят, например, малки обекти, в които има достатъчно пространство и има вместимост за 10 човека. Защо тези обекти се затварят? Кои, например, са това? Малки заведения, например.
малки обекти, които са с възможност да поемат тези мерки. Трябва да има някакво разграничаване. Не може всички на куп да се затварят. И когато се затварят, те трябва да бъдат обещателни. Трябва да се дадат възможност на българската икономика да се съживи бързо след кризата. Трябва уязвимите групи да получат, например, по 3000 лева, всички, които са в малки и средни предприятия, като хора засегнати чрез затваренията, да получат стимул да всички получат възможност. Всички по 3000 лева от затворените малки и средни предприятия. На човек говорим. На човек. Това при вас колко е? Ако при тях нямаме такава цифра. За нас не е важно да даваме помощи на хората. Важно е да позволим на хората да си изкарат заплатите и съответно да, на бизнеса да заработи. И това е всъщност основното предизвикателство в кризата в момента, защото трябва да се намери баланса между стерилната среда, която между другото доказано не работи в Европа. Виждаме, че така с далеч по-строги мерки държави продължават да имат същите нива на заболеваемост. Но не и на смъртност. Между другото, се радвам, че демократична България е 10 години след нас откри това, че сме шампион по смъртност. Защото проблема на смъртността е вашата здравословна реформа и вашата политика. Да, вашата. От Косово време насам, която превърна България в дестинация. Вие знаете ли къде се намирате? Познавате ли политическата среда? Ама аз знам кой е член на вашата коалиция. Два пъти сте депутат. И вие не може да се правите на новородени, при условие, че носите цялото наследство на тия прехода. Това е пълен абсурд, който в момента го говорите. При условие, че вие три пъти сте управлявали тази държава. Участвали сте три пъти. Последния път вие сте участвали в управление на Борисов. Имахте министри в това управление. Това и в момента вие се явявате на тези избори, за да променяте реформата, която направихте тогава в съдебната система. Ето това е демагогия. Не, това е истината. Не, това е демагогия. Вие искате да се събудите новородени, да кажат, всички да кажат, о, тези хора се появиха днес. Не, вие сте тук от началото на прехода и от началото на прехода сте проблем. Може да ни обвините и за нещо, което се случило преди Втората световна война, при първата. Ясно, че вие основно с историята така ако не се лъжа, и ДСВ и Демократична България. Три формации. И да, България. Една само от които е участвала в тези въпросните управления, за които говорим. Е, добре, вие... Те не са задължително лоши. Ама вие разграничавате ли се от тази формация? Момента, което разграничавате ли се от тази формация? Не се различавам от нищо. Обяснявам фактите. Вие не познавате фактите. И говорите в момента демагогски. Аз не познавам фактите. Да, наистина не познавате фактите. Не, вие виждате фактите такива, каквито искате да ги виждате. Вие сте с едни розови очила и желаете да менторствате и да се изкарате на новородени. Това е истината. Вие сте с розовите очила, които казвате, че ние се справяме добре с кризата. Всички го виждат. Не, аз съм... Това е поведението на Борисов, с който вие явно много вече справяме вече. Добре. Казвам, вижте, че се справяме така, както всички останали. Демократична България предлага резултатите реформа, са такива, която да подобри не само здравето на хората. Хубаво беше да се сетите за високата смъртност преди 10 години, когато бяхме втори в света по смъртност. Просто тази демагогия наистина вече отива някъде друга. Аз преди 10 години съм основавал политическа партия Зелените. Не може да ми говорите на мен по този начин, разбирате ли? А, партията на Зеления рекет, да. Не, няма рекет. Рекет сте вие. 200 милиони, спортите, 200 милиона усвоени от европрограми, за да борим птички връбчета и гъболи. Вярно също, спрете демагогията и лъжите. Това бяха предложенията за решение на кризата от... ГЕРБ има добър заместник, тук са си намерили коалиционния партньор. Аз предлагам, така, много добре аз предлагам да говорим по същество, а да не бълваме лъжи както е. Предлагам да се върнем към регламента. 40 секунди вече за доходите и възможните решения да не сме толкова обедняващи в тази криза, по възможност да преживеем в... някакъв по-лек откъм щети вариант. 40 секунди, икономика и доходи. Започнете и след това и вие. Вижте, проблема с доходите има много измерения, но основният за нас винаги е бил демографския. В момента, в който едно управление, с което са съпричастни колегите, реши, че ще бъдем конкурентна дестинация на база на нископлатения труд, превърна в България в страната с най-много емиграция. Ние сме тия, които казаха, доходите трябва да се вдигат, ние превърнахме в това в политика и не говорим само за минималната пенсия от 300 лева, която беше емблематична, говорим като цяло за ръста на доходите и за това, че в България всеки трябва да получава съизмеримо на труда си. По отношение на бизнеса ние не предвиждаме нови данъци, напротив смятаме, че трябва да бъдат премахнати данъци като данък уикенд, данък дивиденд, едноличните търговци трябва да получат по-нисък размер на данъка и това са нещата, на които ще заложим. Господин Сандов. Аз се надявах, че демагогията останала само белег на БСП и някакси на ГЕРБ, но ВМРО вече класически се включват. Освен 3000 лева, за които говорихме, да, за подкрепа на всеки един човек, засегнат от кризата, с затваряне поради тези мерки,
Ние предлагаме 80 на 20 програма, която е за средните предприятия и 90 на 10 за микропредприятията и малките предприятия. За самонаетите също е много важно, защото тези хора бяха оставени в страни без никаква подкрепа. Аз, например, също съм един от тях. Не броя връбчета, благодаря ви. Също съм един от тях и... трябва да ви кажа, че в тази криза няма никаква подкрепа за тези хора, но това са много сектори в икономиката. Отделно бързата модернизация, дигитализация на икономиката ни ще позволи на хората бързо да развият своя бизнес и да имат по-лесни възможности. Дискусия. Какво повече може да се направи? Защото видяхме протестиращи, недоволни, не просто от затварянето, но и от несигурността. Дали то няма да бъде допълнително удължено, особено в областите с по-голям брой заболели. Според мен не трябва да имаме разсъждение как да затваряме, а как да отваряме. Тоест трябва мерките да бъдат насочени в посока на тези наистина, които са в рисковите групи и трябва да бъдат фокусирани върху възстановяването на икономиката. Пак казвам и не случайно, ние бяхме една от формациите, които изложи цялостен план за възстановяване на кризата, за справяне с кризата, още миналия април. Данъци бихте махнали тия, които изброихте. Вие бихте ли? Само да довърша още малко за данъци, за да може все пак наистина да имаме някакъв смислен дебат, а не да се обвиняваме кой е по-голям демагог и по-голям лъжец, който мисля, че отива в това студио. Но общо, ето каквото почукало такова се обадил. Извинявам се, ако с нещо съм... Ще имате време да се обиждате. Спокойно кажете. Това, което искам да добавя, към фактите просто. Това, което искам да добавя, че сме за ускорена амортизация и за нулев данък печалба там, когато се реинвестира, особено в конкретни региони, в конкретни сектори, които са важни за държавата. Ние смятаме, че трябва единствения вариант да се излезе от тази криза, не да се вземат още и още заеми, а да се вдигне производството и да се навакса това, което беше загубено. В туризма и изобщо в цялата сфера на засегнатите сектори, един основен проблем продължава да бъдат кредитите и ние държим да се създаде държавен гаранционен фонд, който да гарантира вноските през следващите две години, така че фирмите да могат да се развиват нормално. Има ли достатъчно средства или ще трябва да дигате данъците, за да се случат тези помощи, които набелязахте? Данъците не е необходимо да бъдат вдигани. Има други възможности, които да направят икономиката ни по-конкурентоспособна. Не знам дали така, зрителите знаят, но, например, нашата икономика изразходва 6,5 пъти повече суровини за производство на единица продукт спрямо европейската, средноевропейската, генерира 3,5 пъти повече емисии и създава 6,5 пъти повече отпадъци. Това само по себе си говори, че тази икономика е неконкурентоспособна. И какво се случва? Намаляват се доходите на заетите. Ние сме страна с изключително голям брой работещи бедни. Това е много сериозен проблем, заради което трябва да се направи в икономически плани по отношение на данъците. Трябва да се създаде необлагаем минимум за най-уязвимите групи, тези, които получават въпросните първи 500 лева, които хората получават, трябва да не бъдат облагани с 10%. БСП, което искам. Не е БСП, само не, много... Не е БСП, и ние също сме да съгласни с тази тема. В това отношение има гледане в една посока. Да. И това трябва да се случи. Вие гледате в една посока, но така, не се случва. Затова ние сме най-така... сериозната алтернатива на този модел и на това управление, защото само корупцията изяжда 11 милиарда на година в България. Това е доклад, който беше наскоро оповестен в Европейския парламент. Само бавната процедура и бюрократизация заедно с корупцията спират инвестициите чуждестранци намалели в изключително голяма степен, а сега новите политики на Европейския съюз, свързани с зелената сделка, свързани с плана за възстановяване, създават прекрасни, огромни възможности за България, ако тя се насочи в правилната посока, а не да продължава да захранва едни мастодонти проекти, които никога няма да бъдат реализирани, господа, или сектори, които просто трябва да функционират, защото едни хора са свързани. Бих искал само да добавя в тема данъчна политика нещо, че е много важно да се подкрепят български семейства, семействата на работещи хора с деца. През 2021 година успяхме да отвоюваме едно данъчно облекчение за отглеждане на деца, което е в размер на 450 лева годишно, което работещи ще могат да приспаднат от доходите си. Смятаме, че това трябва да се запази като трайна политика на държавата и цифрата да бъде повдигната до 600 лева. Кажете ми, кой би бил вашия премиер, ако вие спечелите изборите и при вас? Този въпрос конкретен го задаваме, за да знаем какво получаваме. Нашия кой ще е вашия премиер? Ще бъде Красимир Каракачанов, лидера на политическа партия ВМРО Българско национално движение. При вас? При нас няма такова решение, но се откроява Христо Иванов като основен лидер в формацията, макар че трябва да спомена, че формацията се управлява, колеги се управляват председателски съвет, в който влизаме аз и още трима човека. В смисъл, двамата са председатели на Зелено движение, както и лидерите на ДСБ и на Да България. Не мога да кажа категорично, но отново казвам, че това е човек, който е с сериозен опит, бил е министър и така нататък. Освен това е доказал се, заедно с всички останали,
че властта не му е важна като самоцел и е готов в момента, в който той няма подкрепата на парламента, да напусне. Това, между другото, и нашето предложение, свързано с случващото се, за да не отиде България в политическа криза. Демократична България ще отстоява идеята да получи мандат и да търси широко мнозинство, без това да означава коалиция, широко мнозинство по онези важни теми, за които, ето както стана ясно, има широк консенсус и много партии или всички партии обясняват. Ами аз специално се запознах с програмата на колегата и в икономическата част не смятам, че имаме сериозни разминавания. Затова ми изненада този агресивен тон, с който започнахме и се радвам, че стигнахме до правилния. Тона беше, защото вие демагогствате, изрекохте две лъжи. Не смятам, че съм демагогство, не смятам, че съм изрекал лъжи, но да не вършаме той тон. Нали? Нека да те искам да кажа само нещо, което се различаваме от колегите. Това е по отношение на зелената сделка, която за нас е изключително пагубно формулирана в този момент. Ние сме за зелена икономика. Тази зелена икономика не трябва да доведе обаче до закриване на въглишните ни въгледобивани, единствения самостоятелен наш ресурс, който ни прави енергийно независими, и до въглишните централи. И единственият наш ресурс, който ни прави енергийно независими, има икономически решения, въздуха, водата, които, вятъра, слънцето. Когато тези, които е забранено да се прави въглероден блок и стук, но на аз не знам как си представяте зелена икономика, Турция, която се задвижва с Турция се прави това нещо. Турция не е част от Европейския съюз. Не знам какво говорите вие, но трябва да ви кажа, че зелената сделка е вече прият. Европейския съюз се плъзга по една погрешна постъпка. Стратегия за развитие до 2050 година с измеримост до 2030. Тя е по отношение на свързана и синхронизирана с глобалните политики, свързани с Парижкото споразумение, в които участват всички страни членки на ОНЕ. Тя е свързана и с българските части. Аз не знам вие как така сте против нещо, което вече е прието. Тя е едно напъване на Европейския съюз да реши самостоятелно един проблем, това е възможност, който е световен. Това е възможност. Всъщност, това е... Ама, добре, имате 20 секунди, аз да кажа 20 секунди. Нещо без да се прекъсваме. Защото толкова не останате. Довършете си. Какво да довърша? Значи някой е срещу нещо. Не, господин Веселинов да си довърши. Добре, искам да кажа, че зелената сделка е неправилно формулирана. Тя е жертва на... В смисъл, тя е данък на зелените. Вие казвате зелена сделка, но с въглища. Всичките въглища и зелената сделка. Нали знаете, ние искаме, че зелената сделка е за да се намалят емисиите комплексно... от въглеродни емисии? И те могат да се... Те най-много се създават от въглищни централи. Могат... Вие знаете ли, че за да запазим работните места във въглищни централи, ние можем да ги плащаме тези работни места още 5 години. И в това време да намерим възможности за голяма част от тези експерти, които са особено електроинженери, да влезат, да продължат в сферата, но не чрез въглищна, а чрез друг тип енергетики. А тези, които са заети пряко в въгледобива, могат да бъдат обезщетявани дори с ранно пенсиониране. И добре, пак ще ни е по-ефтино. Това предприятие е на загуба от 1 милиард. След малко ще може да си зададете по един неудобен въпрос. Сега три много бързи блиц въпроса, които може да ви изкарат от коловоза. Въпреки че първият е, дали бихте се коалирали с Има такъв народ? Ние нямаме забранени коалиции, освен ДПС. Искаме да търсим широк консенсус по важните за страната теми. Демография, икономическо развитие, доходи, социално развитие, национална сигурност. Ние смятам, че трябва да покажем най-после зрялост на политическата класа, като се протегнем ръка и поне по тия теми на консенсус. Само с ДПС не можете. Само с ДПС. ДПС е етническа партия, зависимо от чужда държава. Има такъв народ и Демократична България. Вие бихте ли влезли в коалиция или пък в друг вид взаимодействие с тях? На първо място трябва българските граждани да решат как и кого да подкрепят на тези избори. Аз мисля, че Демократична България е най-добрият избор за смислените политики за бъдеще. Въпросът за Има такъв народ ще търсим взаимодействие, но не мога да кажа, че това ще означава коалиция. Добре, любимата ви книга е? Любимата ми книга... Имам толкова много любими книги, че се затруднявам да отговоря. Примерно, последната книга, която прочетох, е автор един приятел, Сашо Урумов, е Либе смъртния, която показва как един човек от наркотрафикант успява да стане проповедник и се превръща в пример за християнски начин на живота. Господин Сандов? Аз по принцип харесвам приключенски романи и въобще приключенски книги, така че ще кажа Контики, защото съм откровен. А не да правя опит да свържа сега християнство или нещо друго с, нали, с програмата, така да се каже. Добре. Съжалявам, че го тълкувате така и съжалявам, че виждате, как да кажа, лицемерие или някаква прикритост в опонента си. Подхождайте малко по-открито така. И мисля, че това ще бъде полза за вас самия, не за дебата. Аз точно съм открит, за това го казах. Не тръгнах да се правя на интереси и на важен. Между другото, прекрасна е книгата на Тур Хейердал. Доста отдавна съм мечел, но ми е любима. Може би, защото съм географ и приключенец в образование. Коя е най-красивата жена в българската политика и най-умния мъж? Слушам ви. Много особен въпрос. Знам, затова го задавам, за да е особен.
Аз като цяло не харесвам въпросите, които са най. Знам, че не ви харесвам, но ми кажете. Не, да, откровено ви казвам, че не бих отговорил. Първо, не мисля, че в политиката трябва някой да се описва като красив или грозен, а също така за умен. Често пъти е въпрос на ситуация, има много умни хора, които не са успели да се реализират. Вашия отговор? Аз в голяма степен ще се съглася с колегата. Не трябва да виждаме в, как да кажа, ероса в политиката. По-добрият вариант е да търсим здравия смисъл и идеологическата база. Аз ви питам за най-красива жена. Ви ми говорите за идеологическата база. Добре, нека да кажем прямо в настоящия парламент. Според мен без конкуренция нашата колежка Мария Цветкова. Добре. Сега имате възможност да си зададете по един въпрос. 30 секунди. А може и теза да се развие в такова време. И минутка за отговор. Заповядайте. Днес е Международният ден на водите. Една тема, която е изключително важна за България, защото България е една от малкото страни, бедни на водни ресурси в Европа. И с предстоящите климатични промени това се очертава като ключов важен въпрос. Освен това видяхме през последните години, освен наводнения поради лоши политики, видяхме и пресушени язовири отново поради лоши политики. В това отношение бих искал да задам въпрос към господин Веселинов за техният министър на околната среда и водите, господин Нено Димов, който е под домашен арест все още. Кога го е виждал за последно? Какво може да каже? Кой пое политическата отговорност за тази криза водна? Вашият отговор. Мога отговор е, че последно съм го виждал, докато беше още министър. Правилно задавате, между другото, въпроса за водите към мен, защото аз съм автор на най-значимото изменение на закона за водите, което направи така, че да няма безстопанствен язовир. И в това отношение, мисля, че направихме като законодатели онова, което не беше направено 30 години. Това кога го направихте? Само да уточните. Това го направихме във втората година на мандата. Преди ареста, преди пресушаването на язовир Студена, преди проблема с язовир Цонево. Аз четох вашето изказване, че не е проблема в Нено Димов, а в строителството на язовира, в язовирната стена. До голяма степен съм съгласен, но мисля, че тук думата има прокуратурата. А не така призорния дебат. Ясно е, че искате да залепите една верка. Чел сте само част от изказването. Има много други неща, за които Нено Димов трябва да му бъде потърсена наказателна отговорност, но да не излизаме от темата. Не сме ние хората, които я търсим тази наказателна отговорност. Съгласен съм, че не сте. Вие трябва да поемете политическата отговорност. Ние сме поели и не сме. Как я поехте? Ами ето. Това ми беше въпросът. Как я поехте? Не сме го защитили по някакъв начин. Не сме искали някаква протекция. Това е политическата отговорност. Значи, не като вашия кмет, да речем, на Красно село, който беше уличен в далавери, а вие казахте, бе, ние се разграничаваме от него. Вашия въпрос 30 секунди. Ако искате, вътре сложете там Красно. Аз няма да съдам Красно село, то е ясно. Там кметицата, прямо жената, решила, че понеже е по-умна и красива от всички останали, че лиши старците си от месо и ме справа изхранването. Има два пъти повече хора. Да даде въпрос и после минути. Да, ма то няма да бъде това въпроса. Значи, моят въпрос към вас е, понеже един път четох, че Христо Иванов да казва, че ще управлява с ГЕРБ, сега казва, че няма да управлява с ГЕРБ. В края на краищата, когато трябва да се формира управлението на страната, независимо дали вие ще го правите или не, кой ще потърсите за мнозинство? ГЕРБ или БСП? Христо Иванов не е казвал никъде, че ще управляваме с ГЕРБ и това е фалшива теза, невярна. Не знам къде сте го чели, но добре, е невярна. Добре, опровергайте го. Аз, както казах, очакваме нито ГЕРБ, нито БСП да успеят да съставят правителство, след което, ако президентът реши да повери на нас тази задача, да, и до 100... ние сме готови да търсим широко мнозинство. И до 120 ще потърси широко мнозинство с ГЕРБ или с БСП? Това ми е въпроса. С който иска, с ясна програма. Казвам широко мнозинство, не казвам тоест коалиция. С ясна програма, за вас няма значение. ГЕРБ, БСП, важното е да го управлявате, така ли? Не е нужно дори ние да управляваме. Важно е тази страна да бъде изведена от кризата максимално бързо. Важно е онези въпроси, които иначе 80% от обществото е съгласно. Тоест теорията е на ДПС за програмото правителство, което не се носи политическото доверие. Не ми залепвайте теории, много ви моля, не ме залепвайте за ДПС, с които не бихме могли да управляваме и от тях вероятно няма да търсим въобще подкрепа за каквото и да е. Радвам, между другото. Ами, хубаво, само че ви радвам, ние сме последователни в тази политика. Вие формирахте мнозинства с ДПС в това. Ние сме формирали мнозинства с ДПС. Вие не сте поредица въпроси. Приели подкрепа и от ГЕРБ, и от БСП, ако мандата стигне до вас, ако те не успеят да реализират мандат. Да, широка подкрепа по ключови, важни въпроси за България, които имат широк обществен консенсус. С кратък мандат, ако трябва да е това правителство, но въпросът е за... Разбрахме. Да. Заключителни думи, обърнете се към зрителите ни с по 30 секунди разполага всеки от вас. Господин Сандов. Аз бих се обърнал към българските граждани на тези избори да проявят разум.
идва промяна и вие сте част от тази промяна. В тъмната стаечка никой не ви вижда. Особено важно е за районите, в които се насадил страха, деспотизма. Там ние ще гарантираме във всяка една секция да има човек, който да гледа, да бди за вашия вот, за сигурността на вота, за преодоляване на всички онези манипулации, които в миналото имало по отношение на купуването на гласове или манипулациите на секционните протоколи. Хора, излезте, защото България може много повече. Нека върнем България на гражданите и да я измъкнем от клопката на мафията и олигархията. Уважаеми българи, ВМРО е единствената патриотична формация, която може да бъде представена в следващия парламент. И ние разчитаме на вашия вот с номер 1 в интегралната бюлетина, защото България има нужда от патриотизъм, от коректив, от вярност към нейните корени исторически, нейните корени традиционни и християнски. Всичко, което ни се предлага като новост в областта на култура, на образование и прочее, е всъщност опит да бъдат извлечени нашата културна идентичност. Ние сме стражите на тая културна идентичност. Подкрепете ни, за да има. Супер, стана дебат, чето един колега ми писа току-що. Аз ви благодаря. Водачите на подве листи на ВМРО в Русе и в 25-ти район в София, господин Веселинов. И водача също на две листи и в Смолен. Не, вие сте втори в 25-ти район в София. Беше ми приятно, че присъствахте. Стана дискусия. ГЕРБ не участваха, въпреки че бяха поканени. Продължаваме напред. Имаха своя представител.